Здравейте! Едва ли се сещате, но пък може да познаете къщичката зад мене и да се сетите на кое место се намирам. Аз съм Тони Джонс, а вие сте с поредното приключение с мен. Днес ще ви преведа през едни до голяма част познати места на общата публика и по доста нов и интересен начин, който съм измислил. За тези, които не се сещат коя е тази къщичка зад мене, сега ще ви подскажа къде се намирам. Това тук е паркинга на пещера Проходна при село Карлуково. Както виждате, зимата дойде, вали доста обилно сняг, но все още земята е топла и се топи. Щеше ми се да има повече сняг, за да е по-интересно. Но и тази картина ме устройва. Радвам се, че самото време предразполага да няма хора тук, защото като цяло тук е гъмжи от народ, особено съботи и недели, а днес сме събота. Може да се каже последната събота на ноември месец. Преди да се отбиеме, да преминеме през пещера Проходна, или по-известна като Очите на Бога, е време да ви заведа до други две интересни места. И нека да започваме с поредното приключение. Не забравяйте да се абонирате. Палче нагоре. Благодаря на тези, които са на членовете на канала, както и на супер благодарностите, които изпращате. Наистина много ми помагате и ме вдъхновявате да посещаваме все по-интересни места. Нека да започваме с приключението. Достигам и първата забележителност, която искам да ви покажа. Ето го там, стрелката, табелката от главния път, който слиза към Проходна. Над нея има две пещери, които са не по-малко интересни. Първата, до която се отбивам, и пещера Банковица. Характерното за нея е, че не може да проникнете в нея свободно. Тя е доста дълбока пещера. Единственият начин за влизане в нея е единствено с специална екипировка и въже. Не знам доколко се вижда на камерата, но тя е доста дълбока.
Виждате колко пропаднахме надолу. Друго нещо интересно е, че трябва да внимавам много, защото в момента е изключително мокро и хлъзгаво и комбинацията от варовикови скали, мъх, листа и сняг могат да доведат до сериозно подхлъзване. Но иначе няма да е интересно. Това е първата пещера, която искам да ви покажа. Те се намират де-факто над пещера Проходна. Като се пада ей там пред мене, където и пътя. Следващата пещера, към която съм се отправил, се казва Свирчовица. Минаваме през полето, което за мое щастие все още не е изорано и мога да се предвижа лесно през него. Ето ме и пред пещера Свирчовица. Те са защитени от закона и са тук целият район по река Искър, Карлуково, Реселец са в Натура 2000. Спускаме се и внимаваме по камъните, защото са варовик, както казах, и са доста хлъзгави, като е мокро. Има си изградени стъпала. Които са доста стръмни. Ето ме и на входа на пещера Свирчовица. Тя не е толкова дълбока. Мисля, че преди са отглеждали животни в нея, но не съм сигурен. Може да я бъркам с някоя друга пещера. Вие през това време в коментарите може да ме поправите дали съм прав или не. Пещерата е обитавана от прилепи. Изглежда все едно е обработвана от човек. Когато ще се качим и отгоре да ви покажа. Коригираме светлината. Навън е около 1 градус и нулата. И казано накратко, това е ИЕС краят. Има интересни образования, вид сталактити,
изключително суха. Преди време, като съм идвал, беше вътре, беше доста кално. Явно те първо ще стане кално. Има изградена стълба, по която може да се качите на следващото ниво. Виждате една интересна ниша, за която мисля, че единственият достъп е от тук, да влезнете в нея. Насам, както виждате, задънена улица. Ето още един повърх. От тук сте на второто ниво. Тук са си правили барбекю, както и там има място. Поради карстовия релеф, виждате, пещерата има ехо. От тук можем да преминем отсреща, но не мисля, че има смисъл да ходиме нататък. Няма какво да видиме, нещо повече, което и от тук го виждаме. И това накратко е пещера Свирчовица. Време е да продължавам с приключението и се отправяме директно към пещера Проходна. Да преминем през нея и да продължиме към останалата част на приключението. Явно съм допуснал грешка. Пещера Банковица не е онази там горе, където ви я показах. Ами явно е тази тук. Сега вие може да ме поправите, грешка ли съм бил или съм бил прав. Интересното е, че до сега винаги съм си мислил, че онази горе е Банковица. Но явно съм бил в грешка до сега. Тази тук явно е Банковица. Има предпазна лента. Отдолу се чуват гласове. Не знам вие дали ги чувате.
но определено отдолу има хора. Не виждам някъде въжета. Не знам дали ще се видят на камерата. Не виждам въжета. Следователно би трябвало да има някакъв друг вход към нея. Трябва да съм изключително внимателен. Не знам дали на микрофона ще ги чуете как се говорят. Но ще е интересно да разгледам. Евентуално за някакъв вход. Аз обиколих. Ето ме отново над пещера Свирчовица и мисля, че открих откъде са влезнали. Както знам, се влиза единствено само с въже. Ето там долу се вижда между клоните въжето, където се клати, което минава през процеп и явно ето тук излизат. Мисля, че дано да чувате колко хора са. А пък аз е време да се отправям към пещера Проходна. Като първо внимавам да не слезна при тях по бързия начин. Хода е горе-долу там, където бях първият път, когато ви чухме хората. А сега видях и екипировката. С вас ще се видиме в пещера Проходна. Вече съм и на входа на пещера Проходна. Това де-факто е малкият вход. Големият от другата страна. Но аз винаги съм предпочитал така да преминавам. Въпреки че и тук входа не е никак малък. Вече навлизаме в самата пещера Проходна. В самата пещера се провеждат доста мероприятия с цел забавление на туристите или вдигане на адреналина на любителите на високи адреналин. Ето тук нагоре има изградено въже с крепежни елементи за любителите на катеренето. Скалата е подготвена и обезопасена.
А над мене вече се вижда и едното око от така наречената пещера. Тя е по-известна като пещера Божиите очи. Ето го и второто. Чувате капките как капат зад нас. Може да се изкачите под тях. Изглеждат феноменално и величествено. През летните дни, през тях, може да бъдете спуснати с въже. И както казах, лятно време тук е доста пренаселено. Ето я и иконата. Пещерата има и специфична акустика. Дори съм срещал, че има твърдения за самата пещера, че е използвана от самите траки за извършване на ритуали в тези отвори или процепи. Както виждате се пак, колкото да е гадно времето, има хора зад мене. А си направете сметка за какво става на въпрос. Лятно време. Колко е пренаселена. Почти сме вече на противоположния вход или изход, който е пред нас. Виждате водата как се просмуква. Няма защо да обяснявам защо се казва проходно. Защото има вход и изход и се преминава през нея. Де факто проход. Районът е карстов. Изпълнен е с доста пещери и ниши. Цялото му плато. А преди години скачах с бънджи от там горе. Едно доста уникално преживяване, което бих го повторил. Преминавам набързо през пещерата, защото тя не е главната цел на днешното приключение. Просто е по път и ще е жалко да не премина през нея. Ето още една поредна ниша. В района тя е най-голямата и може би една от най-известните пещери в България. Едва ли има някой, който не е чувал за нея. Но същевременно има доста по-интересни атракции, доста по-слабо известни и не по-малко красиви. Има табелка Национален пещерен дом, който ще бъде края на нашето приключение, но първо да се отбиеме до по-интересните места. Няма да продължа натам, ще премина от срещната страна, за да ви покажа една по-интересна пещера. И да ви разкажа защо според мене е по-интересна.
спускаме се. Пътеката, имаме табелка Света Марина. Ще стигнем и до него. Там ще е по-екстремно изкачването в това време. Но ще си заслужава. Идвайки насам, препоръчвам, посетете го. Поредната ниша. Тук вървиме по ръба на дере или каньон, река, която явно е изтичала преди време. Стъпалата са доста компрометирани. И с течение на времето, доста години, водата е поправила този каньон, както и самата пещера е издълбала. Скален манастир Света Марина, 800 метра. Не е далече, но е на съседния баир. Влизаме в ето тези стъпала, които са разрушени от времето и неподдръжката, което според мен е голяма срамота, защото дестинацията е наистина се посещава от много хора, от екстремно подготвени, както и от любители и инстаграмаджи. Тук отгоре опъват въже. Съм виждал как ходят или карат колело. А аз скачах от ето тази ръб отгоре. Височината е около 40 метра. По-интересното е, че тази пещера е ползвана като скален манастир. И сега ще ви покажа защо. Едва ли ще усетите. В момента е превърната на туалетна, което е нормално в България за всяко едно такова място. Грозна работа. Интересното е, че тук, който е идвал, температурата е доста по-висока и се усеща топъл, влажен въздух. Даже направо е жега. И най-вече заради това си свойство се използва като убежище. От древни монаси. Горе-долу до тук стига истината, за да има такава висока температура тук, която примерно лятно време не се усеща толкова, но зимно или в студени дни, в които сме сега, определено е доста топло. Истината е, че тук има минерален топъл извор, който извира, но във времето и се е затлачил. И заради това водата не се вижда, но личи влагата, както забелязвате. Това го знам от стари хора,
които са ми разказвали. Ако някъде бъркам или има нещо, което пропускам да кажа, ето тук температурата пада рязко, докато тук нагоре се усеща огромна разлика. Все едно влизате от студено, влизате в топла стая. Накратко да ви представя как се усеща. Тук има следи от копане. Най-вероятно свързани с и маниарски мечти и търсене на съкровище. Ето един от естествените прозорци. На самата пещера. Но е възможно и да е ползвана от доста по-древно население при положение, че, както споменах, пещера проходна е ползвана от траките за древни ритуали. Е напълно възможно и тук да е използвано от тях. Стига информацията да е достоверна. Вие може да ме поправите, ако някъде бъркам или нещо пропускам. Ще се радвам да науча нещо ново. Виждате какъв уникален каньон. Грозно, че е неподдържан. Както знаем, в България всяка по-малка пещеричка се ползва за туалетна и за изхвърляне на бокуците. Аз е време да слезна и продължавам по пътеката надолу. В момента самите скали са изключително хлъзгави. Внимавайте да не се контузите. Не се доверявайте на парапетите. Мисля да пропусна това и да слезна от тук. И продължавам надолу. Като слезнах от самата пещера, ето е отгоре, отдолу виждате улей, да кажем издълбан от водата, но интересното е полусферата, която се вижда в дъното. Това напомня като древна урна, което може да се каже да свидетелства за казаното от преди това от мен, че до някъде има някаква логика. Аз слизам надолу и придържам, доколкото може, защото в момента много лесно може човек да се контузи. Църквата е натам. Ние вървим в посока църквата, но де-факто не отиваме там. Или да минем отгоре да видим дали ще ни отведе в посоката, в която искам. Изкачих се отгоре. Де факто не се спуснах по каньона до река Искър. Ето го село Карлуково. Ето е жп линията. Идеята ми е от тук да се
ако мога да намеря пътеката, да се спусна в задънения дол, който е това натам. Ето виждате пещерния дом, който ми се пада мое дясно. Отдолу се вижда болница Карлуково и река Искър. Трябва да си намеря път или пътека да се спуснеме долу. Ако не намеря, ще трябва да се върна и да се спусна до река Иска. И оттам да хванеме отдолу под това, да завъртиме насам. Но мисля да потърся и ще видим. В търсене на път към каньона на задънения дол, който е това, да слезна долу, да стигна до тези две пещери. Като мисля, че едната е най-дългата в този район, най-дълбоката, казва се задъненката, попаднах на този скален кумин, така да го нарека. Отгоре даже с похлупак си има. А аз продължавам търсене на пътека за слизане надолу, което мисля, че ще е и доста опасно, при положение като имаме на предвид какво състояние са другите съоръжения по главната пътека. Но ще се опитам да слезна и да ви покажа. Ако не, ще се върнем отдолу. Налага се да преустановя търсенето на входа към каньона. Не знам дали се вижда, зад мен са къщите на село Карлуково, което означава, че трябва началото да е тук някъде. Въпросът е, че вече времето напредва изключително доста. Другото, което е, няма никаква маркировка, както и предполагам, че самите съоръжения са в окайващо състояние, поне преди години, като идвах от долната страна, стигнах до някъде, но нямаше как да се продължи. И предлагам това да е краят на търсенето и да се отправя към скалния манастир. Ето там виждате сградата, която е. Това е пещерния дом. Надявам се да го виждате. Навънка вали. Целия съм мокър, потен. Малко ме е яд, че не можах да намеря входа. Камерата е вир вода, предполагам виждате. Покрита е с капчици. Но навън вали. Нежно е, хлъзгаво. И със вас ще се видиме, като наближиме скалния манастир. Върнах се в каньона на пещера Проходна, която се намира над мене. Тук съм до разклон. Натам
Отдолу под мен е река Искър, нагоре скалния манастир, насам пътеката продължава към беседката, която може би се виждаше от другата страна, която е каньона за дънения дол. Няма да продължавам натам, ще ви покажа една малка пещеричка, ето тук, нишичка, която е интересна и отдолу малко я знаят. И поемам изкачване към самата скална пещера. Няма да хвана от тук за дънения дол, защото в интерес на истината времето напредна доста, почва да се смрачава. И според мене ще е безмислено. Няма да успеем, поне няма да успея аз да стигна до пещерите да ви ги покажа, както и да се върна насам по свето. А за самите пещери не се знае изобщо дали ще мога да ги стигна от тук. От тук нагоре трябва да внимавам изключително много, защото е доста стръмно изкачването и всичко е мокро и парзара. Като наближим, видяхте какво става. Затова за малко да скочиме долу. Затова ще преустанова снимането и ще се видим на манастира. Напредвам по скалите и се спускам към скалния манастир, който е горе-долу добре обезопасен. След падането при малко трябва да внимаваме повече. И затова най-вече се отказах от спускането ми към задънения дол. Защото се вижда, че съоръженията в голяма степен са съборени. Или ги няма, което е доста лошо. И в това време е изключително опасно. Ето тук отдолу трябва вече да съм на самото аязмо, на което очаквах да тече водичка, но само капе. Нямаме късмет. Продължаваме по стълбичките и сме на входа вече на самия скален манастир. Ето го и скалния манастир Света Марина. От кратка справка се разбира, че той е основан през 14 век. По време на българското средновековие. Виждате, тук е като място за готвене. Съвременно направено, може би оброк се прави. Той е бил обитаван от монаси и сихисти. Същите като тези в Шуменското плато.
Тук пещерата е затворена назад. Не може да се влиза. Самото скално манастирче е доста интересно и поддържано. Има кръст изграден. Даже има и възпоменание на някакво момче. Може би е загинало тук. Не знам. Но, накратко, това е скалния манастир. А пък аз е време от тук да се отправям към пещерния дом, където ме чака колата. И с вас ще се видиме горе. Вече започна да се здрачава. Изкачих се от скалния манастир. Ето там виждате е пещера проходна. В мъглата. Манастирът е тук отдолу. На мен ми се искаше да преминеме и да слезнеме в Елонзи каньон. Това е задънения дол. Де факто пътеката започва горе някъде от селото. Ето се виждат къщите, може би едва ли ги виждате на камерата. И се стига долу до беседката. Като може да се мине и от тук, през беседката и нагоре към пещерите. Което най-вероятно ще е следващия път, като идвам насам. Това е каньона на река Искър. Това е пещерния дом, който мисля, че не работи, но ми се искаше да хапна нещо или да пийнеме. Но, уви. Аз е време да се отправям към колата. Да сложим край на това приключение. Надявам се, че ви е било интересно, независимо, че не успях да стигна до пещерите да ви ги покажа отблизо, но поне стигнах и ги показахме отгоре. Ето е колата. И един дружелюбен приятел има, който дойде да търси храна, когато спрях, и продължава да върви по мене. Това ще е края на нашето приключение. Надявам се да е приятно. Ударете един палец нагоре. Абонирайте се за канала, тези, които не са успяли. И съм благодарен на членовете на канала, както и тези с супер благодарностите. Чао и до следващото приключение!